Какво си говорим днес? Говорим си за това, ние тръгнахме да си говорим, просто ще трябва да повторим малко на камера. Защо няма изкуство в България? Моята теория е, че изкуство в България е имало на изключително равно и високо ниво, световно ниво, до преди Втората световна война, преди да влезнат в България комунистите и преди някакви хора, насъсквани от Русия, казвам го директно, да кажат народа е правия, ние трябва да унищожиме буржуазията в България. И съответно започва да се изтребляват всякакви хора, които мислят по различен начин. Предприемачите. Ти можеш ли си представиш къде щеше да е в България, ако тези предприемачи, тяхното богатство не беше разграбено? Мога да си го представя и си го представям често, защото няма как да не мислиш, живейки в определена държава с определени проблеми. Защото всяка държава ги има, ама за нашите ни си знаем кои са, да не ги мислиш тя неща. Огромен, знаеш, Атанас Буров. Така, звъннаха ти и нищо. Звънна ми телефона и ми звънна един от любимите ми умни хора, доктори и така нататък, с който точно споделих му за това, което си говорим. И тук това става след като приключва Втората световна война. И аз това казах. Когато идват комунистите тук в България, подкрепени от Русия, защото, ако си спомняш, съвсем наскоро имаше едни брожения в София, желание да се махне паметника на съветския няма как да не си го спомня. Реално те идват като окупатори. Те не идват тук като спасители и тем подобни. Те идват като окупатори и налагат комунизма, който изтребва хора като Атанас Буров. Връщам се там. Това е бил един от най-големите банкери. Най-големия на България, но един от най-големите в Европа. По темата, едно време не сме били чак толкова по като ниво и като качество и като на хората, на живота, както е сега разликата огромна. Скулптора Андрей Николов, например, той е учил в Сорбоната, после е работил с колегите си в Рим, в Италия, в Франция, в Испания. Тоест, нашите хора на изкуството са били наравно образовани и работещи с тези от Западна Европа. А Европа е била люлката на културата въобще, на развитието на културата и ние сме били наравно с тях. Аз ги бъркам Стамбулийски и Стамбулов, но ще заложа на Стамбулов. По времето на Стефан Стамбулов, България става четвърта по големина икономика в Европа. Не знам какви са сегашните статистики, но сме сигурно много на дъното. Но представи си България, развита икономика, която излиза малко преди това, значи тя 1878 идват тук и ни освобождават руснаците, т.е. те по път, тук има нещо много важно също да се каже, по път идват, защото са имали стратегия да завладеят Балканите да ги вземат от Османската империя и затова освобождават България. Като България дължи 10 милиона рубли да изплати на България, е изплащала, сега не помня точно до коя година, е изплащала този дълг, че ни били освободили братушките. Това е абсолютна глупост, което те тук нас спасиха ни народите. Не бе, брат, взели са си всичките пари за това. Връщам се на Стефан Стамбулов. Стефан Стамбулов докарва България до четвърта икономика в Европа и съответно 2 години по-късно е разсечен с мече така на улицата. Буквално варварската, разбираш ли? Е разсечен. Защото трябва да се пазят руските интереси. Те все още се пазят. Какво вдъхнови целият разговор беше изпълнението в Като две капки вода на Мишето на Михаела Филева, на Мими Николова, на песен, изпълнение много достоверно. Замълчи. Колко красива музика е писана. Тя обаче е по време на комунизма. Това са някакви все пак остатъчни такива материали. Знаеш, има няколко любими песни пък и на Мими Иванова, на Паша Христова, които са с неземно добри аранжименти. Но тези хора са писали навъпреки на държавата. Това е работата на артиста, да има глас и с гласа си да успя да изразява мнението на Пепопила. Представи си къде можеше да бъде Георги Парцалев, ако не беше потискан от комунизма. Имали сме много примери. И това, оттам тръгна разговор, че сега сякаш в модерните времена изцяло, според мен, е модерен концепт това разделение и на качеството, което се случва в последните, особено 20-30 на години на медията и на изкуството и не само, на всичко. За целия живот, ние сега за това говорим. И е интересно да се наблюдава как всъщност допреди доста години сме били така наравно с всички останали държави. Ти си спомняш от
от... как се казваше? Това с Георги Криворазбраната Криворазбраната цивилизация. Нали? Там колко е важно е било френски език, да се говори на френски език. И да се адаптира цялата култура около. Представи си, ако бяха успели тогава, нали, не казвам, че трябва да спазваме влиянието и какво си на каквато и да било държава. Но ако се беше запазила тази тенденция, ние да взимаме най-доброто от французите и да го вкарваме тук, да взимаме най-доброто от англичаните, от германците, от тези, които не са били 500 години под робство, а че ние имаме и едни 200 години византийско робство. Не, това не е важно. България, ако може да се вярва на учебниците, е основана през 681 година. Защо казвам 681 година след Христа е основана България като държава? А сега е 2025. Колко са това? Значи са били 1300, около 1300 години. 24. Добре. 1324. Искаш просто да проверим, защото няма калкулатор. Няма смисъл, горе-долу мисля, че го сметна. 1304 години, не е толкова, но няма никакво значение. Това е от толкова години съществува в България. Да. Около 1300. Чак, сега ще видя директно. От 2025 извади 600. 1344. Че имаш си четворки имаш. 1344 години, откакто съществува в България. От които 700, повече от 50% от съществуването на България, ние сме били под някакво робство. Аз това го казвах преди. В смисъл, това е лошото, че не можем да имаме този разговор спокойно, без някой автоматично да почне да се тригърва или обижда от името на някой друг. Въпросът е следния. Питал съм дори като малък. Защо изглежда ние сякаш винаги сме в някаква ситуация, от която ние имаме нужда да бъдем спасени, пък се бием в гърдите, че сме много силен народ. Как се случва едновременно? Това? Българската управляваща върхушка през цялото време, заради простия си менталитет, винаги е заставал от грешната страна на пишката. Ще ти кажа просто дали има смисъл в моите мисли. Че ако оставиш народа сам да се управлява, той се самоунищожава. Абсолютно съм съгласен с теб. И че трябва да има някой, който просто чисто е по-добър от средностатистически човек в обществото, който всъщност да води нещата. Ако ще имаме такъв вид иерархия. Защото ако ни остават сами, както... И затова си мисля, че и толкова години сме били така подробно, защото и това, което се е случило и с интелектуалците през 20 век, избивания и така нататък, е точно защото като оставиш народа да се управлява, това се случва. Дал си уж властта на народа, и народа са бил произнесъл, че ние трябва да убиеме по-умните. Ето това се случва. Така че аз не мисля, че са хитлеристки мисли, това е стандартна иерархия. Аз вярвам, че не съм равен на всички останали. Вярвам, че в много отношения съм много по-зле от други мъже и в други отношения съм много по-добре пък от друга група мъже. Това е просто от живота. И едно от трудните неща на хората е да имат самосъзнанието, че те не са всичко, не могат да бъдат всичко и най-вече не трябва да бъдат. Но то е изтощаващо и бърнаутващо и като цяло, защо трябва да си. Но това е от егото, това винаги идва от егото. Ако ни споменат някъде, се радваме много, нали, като народ, като нация, ако ни споменат извън тук с нещо хубаво, сме първи вече да се радваме, но ако ни споменат някъде с нещо не толкова хубаво, какво разбират те? Връщайки се пак на изкуството, то се отразява, защото изкуството е важно, то ти определя май наистина до голяма степен как ще ти е живота в държавата. Това е много хубав въпрос. Изкуството ли определя живота или живота определя изкуството? Мисля, че изкуството определя какво се случва с живота. Те са в някаква симбиоза, но че водещото нещо, ако изкуството се подкрепя повече, инвестира се повече в създаването на добро, говорим. Сега, нали, пак много е субективно, защото е то добро изкуство. Но знаем, че и може обективно да се погледне. Доброто изкуство е там, за да хвърли светлина върху нещо, по интересен начин, особено нещо важно, което по един или друг начин забранено се говори за него или е опасно да се говори за него. За да остане, то остава в историята. Под формата дали ще е на песен, дали ще е на книга, дали ще е на стихотворение, дали ще е на картина, няма значение. То пази един вид историята и ако изкуството са... Каква история ще запазим сега с изкуството в момента, което се случва? Според мен много мрачни времена на сигурно бездушевност. След 150 години в музеите ще имаме силиконовите цици на чалга певиците. И ще ги държим в витрини, защото той силикона нали, няма как, той ръбтва такъв. Ама ти дали си даваш сметка какво ще стане? Ние ще пазиме изкуствените цици като реликва на някакви хора. Много хора питат защо вече не се правят, например, ние сме в музиката естествено, защото не се правят вече песни, които остават. Защото за да се направят песни, които остават и трябва да
си conscious, трябва да си тук в момента. Никой от нас не е conscious. Всички сме си, ето, телефона ми е тук. Аз съм част от това, аз не се опитвам да се правя, че не съм част от това, но няма как да остане нещо, когато ти не си тук. Моята теория е, че се прави такава музика, но тя по-трудно стига до хората. Ами естествено, защото ти даш само една секунда внимание на всичко. Това е едно. Второто е, той е толкова много зашумена средата. Има толкова много шум, че дори според природните закони, когато имаш много наситен шум, няма как да чуеш музиката. Толкова много музика излиза, толкова много вече всеки може да прави музика, което е едно от прекрасните неща, но в същото време създаде огромни проблеми. И това е в много отношения в изкуството като цяло. Ние сме в музиката най-вече, но го забелязвам и в киното. Не знам как е положението с книгите, но модерното нещо е инфлуенсъри да пишат, например, книги. Което няма лошо, ние имаме много приятели инфлуенсъри, ние самите някой може да ни каже, че сме инфлуенсъри, можем да решим да напишем книга до края на годината. Но ако имаш история. Това имам предвид, че повечето случаи книгите са за скучни неща и части от живота на тия хора, защото ти не си живял още. Повечето инфлуенсъри са много млади хора. Не казвам, че младите хора не могат да правят нещо голямо или велико, защото има много такива примери да го подкрепят това. Някакси не значи, че всеки може да го прави. И че всеки ще има толкова интересен за разказване. Ти, например, имаш интересен за разказване в такъв формат живот. Аз отказвам. Майка ми има. Аз не бих казал, че имам все още поне в живота. Нещо такова чак много за разказване. Аз лично отказвам, от поне 10 години отказвам да седна да пиша книга за себе си. Точно поради същата причина. Какво съм видял, че да го разказвам на хората. Да, най-вероятно това трябва да е заглавието ти. Само се замисли. Ти хубаво мога да напишеш каквото си искаш, но трябва да мога да го маркетираш. Заради шума от това, че много хора пишат. Ти трябва да си по-шумен от тях. В момента, където се намираме, какъв е начинът да изпъкнеш според теб? Това е само теория. Хипотеза е, че трябва да бъдеш максимално истински, защото шума се създаде предимно от фалшиви персонажи. Косплейвайки, че са истински, да. Но когато си истински, не ти се разказва. Защо не се правят песни, които остават? Дори тия на Ed Sheeran, ако се замислиш, където го водят за най-големи, защото той е от най-големите. Shape of You като тематика на песента, като лириките, какви са и какво си хваща Shape of You. Друг пример, Somewhere Over the Rainbow. Че тази песня е велика. Ама това ти казвам, че то остава просто и Gangnam Style, остава и Macarena, остава просто, че са били огромни някакви песни. Това не означава, че в основата си могат да останат за години, още години. Колко още години ще остане Shape of You? 10. Ще забравим след 10 години. Връщаме се пак до изкуството ли определя начина на живот или начина на живот определя изкуството. При поп-фолка начина на живот определя изкуството, но проблема е, че изкуството, който излиза от този начин на живот, възпроизвежда нов начин на живот, нали? Възпроизвежда същия начин на живот. И то е един затворен цикъл, който е с годините, той става все по-страшен. Тук вече в текста се говори за откровени самоубийства, за откровени рязания, трошенета, пистолети и така. Ножове. Не, то са ножове Сандокан с двата ножа, ама Сандокан едно време с двата ножа беше просто образ. Образ, да. То не ти казват Сандокан те наръга в корема, например. Ти си Сандокан и ти трябва два ножа да си прережеш гърлото или вените или каквото и да било там, защото не можеш да живееш без някой си. Или трябва да изпиеш такова количество алкохол, което дори в НАСА не знаят как би се отразило на извънземния живот. Ние тук трябва да го изпием, за да покажем колко сме токсични. Първо, то е форма, това с пиенето дори, ето, салфетките и пиенето и напиването до степен, в която ти разказваш как си бил в изтрезвително, което, by the way, много опасно. Не е нещо, с което да се гордееш или да го разкажеш наляво и надясно по принцип. Да. Хората си се хвалят с най-голямо удоволствие на какво са направили предния ден или предната вечер или предната седмица и е начин на състезание, начин на демонстрация, колко пари имаш, за да си купиш ти една табла с прах. Аз наистина се чувствам много out of place, ако трябва да съм честен тук. И много неадекватен в повечето случаи за това, което се случва тук. За мен е жалко или смешно, зависи как се събудя днеска. Това, че ако ти се интересуваш от изкуство, си по някакъв начин аутсайдер. Автоматично. И те те гледат с нисхождението какво. Като цяло, ако те интересува тебе изкуството, значи ти не мислиш за живот. Ти не мислиш за живота, защото ти се интересуваш от изкуство. Ами, в България живота е да имаш пари. Проблема е, че парите са дигнати на пиедестал. За да имаш пари, не за да оцелеш. България, за да имаш пари. България менталитет е, ако имам 1 милион, ще го похарча за.
Да. Няма да го инвестирам ще го похарча безсмислените коли, които ги карат по счупени пътища тук, които са някакви Ферарита, спортни, скъпи. Това е то дисонанс, за който говорим. Ако кажеш аз ще се занимавам с изкуство или се прехранвам от изкуство, обикновено въпросът е, как не си умрял от глад? Това е едно изцяло друго видео, което сигурно ще направим също. Не съм изключително оптимистичен, просто навън времето е мрачно. Аз наскоро се върнах от разходка по Западна Европа и виждам, че всички сме близки народи, даже с словаците, деца вика, сигурно сме и славянски народ, близък, братски, не знам си какво. Има огромна разлика. Има огромна разлика. Не мога да го приема, не желая да го приемам, а най-гадното е, че не искам да се местя да живея друга. Аз не искам. Все още не знам какво ще се случи живота ми, ама не е най-прекрасният вариант, защото ти там пак отиваш в среда, в която имаш друг вид конкуренция. Тук нямаш конкуренция, така да кажем, пък и винаги е хубаво да си останеш в държавата горе-долу, в която земята. Трябва да намерим начин да го направим това место малко по-добро за живеене. Ти си тръгваш. Тръгвам си. Това беше. Последвайте ни, абонирайте се за нас, цъкнете камбанката, за да ви излизат видеята и очаквайте новото видео в петък в 6 часа. Чао!